Върнеш Саски, рискувайки живота си, като се изправи срещу Орочимаро, след като не го е грижа за теб. Защо не ти е било заповядано да го направиш? Преди и аз изобщо не понасях Саски. Дори и поради факта, че и двамата нямахме семейства, той беше най-добрия, докато аз бях последен в класа. Но всъщност ми беше много забавно, докато бяхме заедно. Той ме призна много повече от всеки друг преди. Саски беше мой приятел, човек, с който можах да изградя силна връзка.